Ганди драстика такой ситуация. Всем важно думать. Точно последната улица, последната къща. Какво е интересно кварталът? Да, мега яко. Мега яко, оглеждай се за Nissan Turbo 50-та годишна. Дъното на улицата. Ето го! Ето го Nissan-а! Yes! Его е! Дали не е як? Чай, че аз не виждам на дали. Майко, виж каква джанта има. Бай! Шит! Е, добре! Майко! Хайде, паркирам! А, не може да е!